Виж как фините настройки на Вселената доказват наличието на Създател. В Вселената съществуват десетки основни константи, които правят нейното съществуване възможно. Гравитацията, масата на протона и електрона, скоростта на светлината, космологичната константа. Ако само една от тях се промени дори малко, Вселената би се разпаднала и никога не би могла да се формира. Ако гравитацията беше по-слаба, звездите и галактиките нямаше да се образуват. Ако масата на протона беше малко по-различна, атомното ядро щеше да се разпадне. Ако разстоянието между Земята и Слънцето, 150 милиона километра, беше само с няколко милиона повече или по-малко, животът щеше или да изгори, или да замръзне и да изчезне. Тези фини баланси не могат да бъдат случайни. Всеки един от тези закони е мярката и порядъкът, установени от Аллах. Не гравитацията притегля, Аллах я кара да притегля. Не светлината се ускорява, Аллах й дава скорост. В този свят редът, хармонията, мярката и равновесието са толкова съвършени, че не оставят място дори за най-малка случайност. Вселената сякаш е претеглена на божествена везна и построена с невероятна точност. Ако случайността се намеси дори за миг, балансът би се разрушил. Помислете за печка. Ако седнеш твърде близо, изгаряш. Ако се отдалечиш, измръзваш. Разстоянието между Земята и Слънцето е точно така прецизирано. Ако кажем, че не Аллах, а случайността е настроила това разстояние, би било същото като да твърдим, че печката сама е регулирала топлината си така, че да ни топли идеално. Абсурдно твърдение. Или помислете за лампа. Ако завъртиш копчето малко, светлината е слаба. Ако го завъртиш повече, става прекалено ярка. Светът също е сътворен с такава изумителна фина настройка. Да се твърди, че този ред е възникнал сам, е същото като да се каже, че лампата сама е намерила идеалната светлина. Неразумно и невъзможно.